става въпрос за информация, свързана с това как работи вашето тяло. Всяка година посещаваме кабинетите и цялата информация, как работи бял дроб, сърце, коя кръвна група сте, цялата тази информация се подава в вариант електронен. Ние не знаем кой работи с нея. И всеки един, който работи добре с интернет пространството, може много лесно да стигне до тази информация. Тъй като в цял свят медицината е търговия. Вероятността да бъде изтъргувана цялата тази информация за вас, всеки един от вас, е огромна. И ако някой от вас смята, че има достатъчно пари, за да се предпази от тази бяла мафия, жестоко се лъже. Винаги има някой с повече пари да си вземе това, което му е необходимо от вас. И всъщност можем да си помогнем, на вас да помогнем, защото вие сте подели това дело, да бъдем по-активни. Вашето дело е на 5 февруари. Хората наистина трябва да знаят, че това, което се случва, е винаги срещу народа. Трябва да има конфиденциалност в информацията, която се събира. И тъй като не бива само да отричаме нещата, трябва да дадем и вариант на решение. Имахме решение и то беше добро. Хартиен носител, който всеки един от вас си носи, и тогава, когато иска да я подаде тази информация на дадения специалист, просто подава хартиения носител, т.е. картоните, които имахме. А сега никой не знае кой работи с тази информация. Имаш ли подкрепа от твоите колеги? За съжаление, много малко сме колегите, които дори само така от сурдинка си го казваме, но... Добре, нали тези хора също имат деца, те също имат семейства, близки, роднини, техните данни също ще отидат някъде. Както казах, всичко е въпрос на пари, тъй като ние сме търговски дружества и като такива трябва да генерираме печалба. Всяко нещастие на нашите пациенти е добре дошло за финансите на всяко едно търговско дружество. Без да се мисли за бъдещето. Няма държавни болници, ако случайно някой е пропуснал да разбере, няма държавни болници. Всяка една от големите университетски болници в София, в цяла в ръцете на някой е търговско дружество и трябва да генерира печалба.